трябва да се напълним малко. 100 работи. Да. Ще взема... Такива. Без това нямам толкова много в момента. Тези 4 кг ще ми се смеят за бая време. Така... Някакви понички, макарони. Това най-важното нещо е, че просто има всичко, което си мислиш, което искаш да си вземеш, само че замразено и фреш. Да. Когато валката ми каже само един банан на ден. Костат болто, днес ще правим закуска, плюс малко meal prep, малко подготовка за храненията през деня. Тъй. Значи, закуската ми кой представлява, значи 2 яйца. Цели. В една тенчорка ги слагам. Тъй. Големите ръце нищо не съм виждала. Сега, което ще направим, ще добавим 150 грама само белтъци. Сега добавяме овесни ядки. И ще добавяме малко канелка, ако имаме. Тъй, много. Да, сега тази цялата смес просто я бъркаме, докато не стане една хубава консистенция. Става като кашичка реално. Това е крайният продукт. И към него просто прибавям 100 грама боровинки. И накрая добавям просто малко сол. Финалният продукт. Така, другото нещо, което правим тук е да си подготвим ориза за 3 хранения напред. Така, слагаме 300 грама ориз. Аз използвам и това на кръна балда. На вкус е топ. Всичко друго, ама не и басмати. Тъй сега ще ви покажа защо да имаш оризоварка е най-яката инвестиция, която мога да имаш. Аз имам 3 хранения по 100 грама ориз в момента. И направо слагам 300 грама в оризоварката. Сега какво правят още? Добавяме тая ковшница тук. И слагам 200 грама зеленчук, който в последствие се готви на пара. И става супер добре. Така, и това нещо сега просто го слагаме и тук. Включвам го, цъкам го да почне да готвя. И го оставям. Това е, днесна. Докато е готово, ще превключа на Keep Warm. И нали готвям те, че може цял ден да седи на Keep Warm и просто го оставяш. Днесна, когато искаш, ще взимаш ориза и супер удобно. И тук тия двете са най-бруталното комбо. Днесна, ако нямаш airfryer и оризоварка, това е. Днесна, това че спася супер много време. Някъде имаш оправдание от сорта на нямах време да се готвя правилно, нали, не мога, нямам време, не знам с какво. Човек тук става за... Буквално просто го правиш за една минута и го оставаш. Airfryer също. Може да сготвиш. Аз имам 2 кошници по 7 литра, дето събират по, кажи речи 1 кило сурово месо в кошница. Демек, аз мога да сготвя 2 кг месо едновременно. Които ще ме стигнат за супер много време. Това е, сега просто ще направя ризов гръз. И така за 10 на минути съм направил 5 изхранения, буквално. Така, тук се направя риза. Ще направя ризовия гръз. Ползваме тос. Накривам пак. Малко го разбъркам и така с лъжицата и просто го слагам в микровълновата за 3 минути.
буквално стана точно както трябва. За 3 минути. Това стана за 3 минути, закуската ми стана за около 3 минути пак. Това стана за 1 минута и съм си направил 5 хранения за деня за под 10 минути със сигурност. Тъй че ако казваш, че нямаш време, не е вярно. Имаш време, просто не го искаш достатъчно, явно, не знам. Вижте ми pre-workout meal-ът. Това просто е game changer. Кисело мляко с протеин, бисквити, закуска, банан и фърстъчено масло. И канела. И канела. И сол. Така, сега отиваме на зала. Yes. Аз съм за upper body. Аз не искам крака. Фокус квадрицепс. Най-доброто. Отиваме да тренкаме. Сега хапваме и отиваме да правим крачки. Аре, дай малък рекап на тренировката днеска. Значи, днеска правих крака, фокус квадрицепс, тренировката беше много добре. Пробвах едно ново упражнение, което просто не го бях правил за много време, а именно кляках на смит машината, като правих една тежка и 2 леки серии баков. Много добре се усети наистина. После правих 3 серии леки екстензии. После правих... Какво правих? Правих лег преса, пак 3 серии, нали, close stance с фокус, нали, пак квадрицепс. После правих вариация на BG leg, само че на една машина. Нали, пробвах как ще... Това пак е нещо ново, което пробвах днеска.
Усети са окей, но пак имаш нещо така. Просто може би не съм свикнал все още да правя това нещо. Може би ако го направя още 3-4 пъти, ще мастер на техниката. После правиха доктор и накрая направих пресец. И 45 минути стълби, както всеки път, буквално. Overall, като цяла тренировката мога да кажа, че беше топ, защото в мен съм на много ниска храна. И пак успявам някак си да прогресирам в тренировките. Консистентно и то. Мисля, че съм добре. Силата има все още. Пъмпа пак го има. Доволен съм. Като за 8 седмици преди състезание е топ. Значи, това е моят мил. Имам 2 цели яйца, 100 грама белтъци и 200 грама зеленчуци. В случая си направих тиквички с моркови на airfryer и стават топ. Крис тук има колко? 100 грама ориз с... 100 грама ориз, 150 грама сьонга. Да. И малко краставичка. Има краставички. 100 грама просто. И това беше всичко за днес. Това беше и до скоро.